Протест преди началото на учебната година. Родители на деца, загинали на пътя, излязоха на шествие в София. Нови огледи на мястото на авиокатастрофата в граф Игнатиево. Кой е дал разрешение за авиошоуто? Тежките наводнения в Централна Европа взеха жертви. Хладилникът падна върху мен и не можех да изляза. 30 000 аплодираха италианският тенор Андреа Бочели на сцената на националния стадион. Това са новините в неделя. Здравейте! Здравейте! Блокада в центъра на София. Родители на загинали на пътя деца на шествие преди началото на новата учебна година. Те апелират да спрат пътните убийства, за да се запази живота на децата на България. Шествието ще приключи на пешеходната пътека, на която преди година беше убит Филип Арсов, дни преди да влезе в класната стая. Протестът следи нашия репортер Алис Дамянова. Алис, разкажи ни още за исканията на Сдружение Ангели на пътя. Здравейте! Шествието започна непосредствено под прозорците на властта и стигна до тук, улица Гурко, на пешеходната пътека, на която само преди година 14-годишният Филип Арсов загуби своя живот. Можете да видите и в момента очернените родители и близки, които са се събрали тук за пореден път, обединени около общата скръбта по загубените детски животи и загубените деца, които повече не само няма да прекрачат училищния праг, но и няма да се завърнат от в домовете си. Техните искания от властта са, разбира се, повече деца да не стават жертва във войната на пътя, а родителите да не остават съответно без своите деца. Това, което можем да кажем, е, че тяхното шествие беше уважено от сегашния вътрешен министър Атанас Илков. А какво сподели майката на 14-годишният Филип? Нека да чуем. Не искаме да имам повече такива родители като нас. Не искаме дечица да не се прибират повече в къщи. Не искаме деца, които повече да не прекрачват прага на училището. Най-вече трябва да има адекватни наказания, неизбежност на наказанията, за да могат водачи като този специално и като повечето като него да знаят, че когато извършат такова нарушение, съответно престъпление, ще получат адекватна присъда. България няма повече деца за убиване, защото ние без това изчезваме. Властта е категоричен съучастник на пътните престъпници. Миналата година бяхме на същото място на 1 септември, когато се откри парламентарния сезон. Депутатите, нали, както обикновено, не пожелаха да си развалят настроението с тази тема, влязоха отзад. Тогава Петя Иванова, председателка на сдружението, каза, че ако това отношение продължи и на политици, и на общество, е въпрос на време кога ще е следващото убито дете. На другия ден вечерта убиха Филип на няколко стотин метра от тук. И така, часове ни делят от началото на новата учебна година. Повече от 2300 училища отварят врати утре, за да посрещнат над 720 000 ученици. А първият учебен звънец ще чуят 58 000 първокласници. Знания на малки и големи ще предават над 92 000 учители и специалисти. Това са данни на Просветното министерство. Успех! Продължава разследването на авиокатастрофата в граф Игнатиево, при която в петък загинаха двама опитни пилоти. Нови огледи на мястото на инцидента трябва да дадат повече яснота за причините за разбиването на учебно-бойния самолет. Бившият заместник министър на отбраната Йордан Божилов очаква разследването защо се разби учебния L-39 Албатрос да отнеме няколко месеца. Има много неща, които ще бъдат анализирани. И черната кутия, и записите от кулата, и свидетелски показания, и анализи на очевидци, на специалисти. В ефира на Събуди се той обясни, че решението за провеждането на авиошоу на граф Игнатиево е политическо. Взето е било от парламента като част от честванията за 20-та годишнина от приемани в НАТО. През февруари месец има решение на Народното събрание, с което се одобрява план за отбелязване на членството на България в НАТО.
И там е записано, че през юни месец, защо не е юни, е станало септември, това вече е друг въпрос. Това са политически решения. Божилов е поредният експерт, който потвърждава, че летателните часове на пилотите от военно-въздушните ни сили са малко. Българските пилоти, за съжаление, летат малко. В пъти по-малко от техните западни колеги. И това отново ще каже, поради недостатъчното самолети, поради невъзможността всички самолети да бъдат поддържани в добро състояние, поради липса на финансови средства понякога. Тоест, това е един много комплексен въпрос. Справка в бюджет 2024 показва, че парите за отбрана през тази година са 2,05% от брутния вътрешен продукт или 4 милиарда и 200 милиона лева. Разходите за превъоръжаване и модернизация са най-големи – 1 760 милиона. Според Божилов, трябва да се анализира как се харчат те и какви средства отиват за подготовка на военните. В настоящата финансова рамка това перо не е разписано самостоятелно. Важното е да имаме една дългосрочна стратегия. Какво се прави? Да видим всички разходи на Министерството на отбраната да се сложат на един лист хартия, грубо казано, и да се види как тези модернизационни проекти, как вдигането на заплатите се вписва в бюджетната рамка. Според него, петъчният инцидент повдига темата дали стара военна техника трябва да участва в паради и демонстрации. Тежка ситуация в Централна Европа заради пороите. 7 вече са държавите, засегнати сериозно от циклона Борис. Най-голям брой жертви има в Румъния, където загинаха петима. Най-сериозни са щетите в Полша и Чехия, където валежите продължават и наводненията не спират. Словакия, Унгария, Австрия и Германия също обявиха предупредителни кодове, затвориха пътища, спряха влакове, беше подготвена евакуация. Втори ден в Чехия има тежки наводнения. Някои от блокираните във водите в северната част на страната бяха вадени с хеликоптери. В окръзите около градовете Пардубице, Оломоуци и Острава има повредени къщи, отнесени автомобили и няколко хиляди евакуирани. Това, което виждате, е по-лошо от наводненията през 97-ма. Не знам какво ще стане. Моята къща е под вода. Не знам дали ще мога да се върна в нея. Над 200 000 домакинства са без ток, предимно заради паднали дървета, които късат жиците. Чехия не съобщава за загинали, но 4 души се водят изчезнали. Синоптиците ни казаха, че ще продължи да вали целия ден и до късно през нощта. Ще направим втора оценка по-късно, дали трябва да се евакуират още райони. В Полша премиера Доналд Туск нарече нощта критична. Той отиде в районите край чешката граница, където наводненията са най-големи. Имаме първият потвърден смъртен случай. От удавяне тук в Колски район. Южно от градовете Вроцлав и Ополе са наводени десетки населени места. Правителството формира щаб, който заседава в Краков. В готовност бяха приведени 4000 войници, ако се наложи армията да помага в бедстващите райони. От 13-хилядния град Глухолазе казаха, че реката е съборила основния мост и връзка с останалия свят няма. Властите очакват, че най-тежкото положение няма да продължи дълго. Знаем, че няма да трае седмици. Става дума за няколко десетки часа. В Румъния издирвателни екипи намериха тялото на още един загинал. И той, като четирите жертви вчера, е жител на област Галац в източната част на страната. Повече от 5000 имота бяха наводнени. На много места къщите са негодни за обитаване. Тази нощ ще спим на улицата, в колата. Нямаме къде да отидем. Нито храна, нито вода, нищо нямаме. Даже дрехи. Една съседка ми даде тази рокля. 8 общини са в бедствено положение, около 15 000 домакинства остават без ток. Две на пръв поглед сходни проектопоправки вкараха депутатите в закона за закрила на детето. Първи от Има такъв народ предложиха забрана на медицинските интервенции за смяна на пола при деца под 18 години. Предвижда се и санкции за лекарите, които нарушат закона. Те са до 6 години затвор и обществено порицание. На свой ред от Продължаваме промяната Демократична България написаха свой алтернативен законопроект със същата забрана, но с вратичка. Операция и хормонална терапия за смяна на пола все пак да е възможна при деца, ако състоянието им застрашава техния живот и здраве. Във всички останали случаи, при прекрачването на закона за медицинското лице, което извърши процедура по смяна на пола, са предвидени санкции от 30 до 50 000 лева, както и отнемане на лекарските права. За отзвука от предложенията разказва Анна Карадакова. По документи това е Петър, но психически и физически е Петра. Първата транссексуална българка извървяла пълния цикъл на биологична трансформация от мъж в жена. Този избор прави преди да навърши пълнолетие. Може би около 12-13 годишна възраст.
Тогава информацията по подобни теми била оскъдна и последвали редица консултации с специалисти. Беше психиатрично, психологично, сексологична експертиза. Че това лице наистина се чувства така, това не е някаква прищявка. Следват хормонална терапия и операция, но не у нас, а в Гърция, тъй като в България смяната на пола е невъзможна. Но въпреки това законодателите у нас решиха да внесат два законопроекта, с които това категорично да се забрани. Забранява се прякото представяне, рекламата и извършването на медицински дейности с методи или технологии за промяна на биологичния пол на лица, не навършили 18 години. От Продължаваме промяната Демократична България обаче поставиха на пауза разглеждането на промените, предложени от Има такъв народ в Закона за закрила на детето и внесоха почти идентични текстове, с важно изключение. Например, когато има дете с родена малформация, с външни полови органи на мъж и в същото време с вътрешни полови органи на жена като яичници, тогава медицината трябва да се намеси. Изключението сблъска позициите на двете партии. Ние даваме възможност на тези деца да имат един нормален живот. Кой как определя дали съществува сериозна опасност за живота на конкретно дете и за здравето? И именно това изключение, а не самата забрана, предизвика и обществени реакции. Ще знам дали е стъпка в правилната посока, ако се уверим дали е автентично желанието за забрана или се опитва да се вкарват някакви вратички в закона, всъщност за нейната легализация, през изключенията. Но за Петра, която е направила своя избор именно като непълнолетна, забраната чрез закон е грешен подход. Вместо да разсъждават над проблема, да се опитат да разберат тия хора, да направят консилиум с психиатри, психолози, сексолози, да седнат на една маса да го обсъдят, те буквално зачеркват. Навсякъде по света непълнолетните нямат такова право по закон, но там присъстват родителите. Аз предлагам първо да има подкрепа към тези хора. За новините на Нова, Анна Карадакова. Сега към продължаващите политически престрелки между ГЕРБ и Продължаваме промяната заради плана за възстановяване и устойчивост. От ПП изпратиха джентълменското си писмо на ГЕРБ. С него призовават бившите си партньори в управлението до края на 50-тия парламент да приемат три антикорупционни законопроекта, свързани с второто плащане по плана. А именно Закона за защита на лица, подаващи сигнали, Закона за несъстоятелност на физическите лица и правила, с които да се попълни състава на Комисията за противодействие на корупцията. От ГЕРБ им отговориха, че са против прибързаното законодателство. В отговор от партията на Борисов изпратиха предизборната си програма, която предлагат като основа за дебат за редовно управление. В нея основен акцент са съдебната реформа и антикорупционни мерки. Представят и визията си за редовно правителство, в което премиерът ще е посочен от ГЕРБ, а министрите ще носят ясна политическа отговорност. При коалиция управленската формула ще отчита електоралната тежест на отделните партньори и ще настояват министрите да бъдат ярки политически фигури. Продължава силният сезон за меломаните в България. След Ед Ширан, Андреа Бочели зарадва публиката у нас. Въпреки лошото време, 30 000 души вчера слушаха и аплодираха италианския тенор на националния стадион Васил Левски. За атмосферата и впечатленията на публиката разказва Ивелина Кунчева. Проливният дъжд, който се изсипа преди концерта на Андреа Бочели, не помрачи настроението на почитателите му. Сред тях беше и обявената за европейска изгряваща звезда Маргарита Стойкова, която пристигна на събитието със своята майка. Много се надявам, че все повече артисти ще идват в България, защото както виждаме, хората се вълнуват и дори в този силен дъжд идват. Сега ще се разплача, защото аз съм фен от 1997, когато за първи път го чух и казах, това сигурно пее ангел. На същото мнение беше и Ана Бел, която доведе на концерта баща си свилен, припявайки си любимото им изпълнение на Бочели. Бесаме мучо! Бесаме! Бесаме мучо! Como си fuera esta noche la última vez! Сред най-големите почитатели на маестрото беше и Емил Ангелов, който вече е бил на няколко негови спектакъла. Тази година вече бях на три концерта, където ме валя дъжд и винаги имам някакъв късмет, точно преди да излезе дъжда спира. Така че надявам и днеска да е така и да изчистим всички мръсни души и емоции, да влезем така чисти в по време на концерта. Музиката
Началото бе дадено точно в 20 часа след Дона е мобиле от Риголето на Верди. В първата част италианската звезда разказва за дългия път към сцената, а втората е ретроспекция на най-популярните му песни. Аплодисментите на публиката бяха възнаградени с 3 биса, а единствените думи на Бочели бяха «Благодаря ви». Категорична предина за нова на старта на есенния сезон. Първият епизод на екстремното реалити Игри на волята отбеляза огромен зрителски интерес. Според официалните пипълметрични данни, аудиторният дял при зрителите в активна възраст е бил средно 36,2%. Резултатите към над 4-часовия премиерен епизод показват непрекъснат ръст. Като в края той е бил гледан от повече от 50% от всички зрители пред телевизионния екран по това време. Нова отбелязва и 56% преднина в сравнение с аудиторния дял на втората телевизия в класацията в същия часови интервал. Такива бяха новините в неделя. Благодарим ви, че ги научихте от нас. След спорта и времето на Фокус продължава. Довиждане!